Хей, здравейте, приятели! Понеделник, 8 часа, Facebook шоуто на Крис. Ще си говорим за автомобилите от два групата. Вие ще задавате вашите въпроси, аз пък ще ви отговарям. Така че с нетърпение очаквам вашите въпроси. Виждам, че вече залата се пълни. Изчакваме малко време, докато се напълни, докато дойдете, за да зададете вашите интересни въпроси. Вече имаме здравей. Здравей, Иванов Н. Здравей, Васил. Така, само да си отворя. Тома ще кажа, кой ще се престраши да каже здравейте днес. Първи, вече имаме хора, които задават и въпроси. Браво, мастери сте. Само да си отворя и аз да виждам въпросите на голям екран, защото на малкия телефон нещата са детски. Така. Всеки момент. Напишете как сте. Няма ли сте, виждам търпение за формата. Благодаря за всичките обратни връзки, които дадохте през изминалата седмица. Така. Супер. Георги казва: здравей, Крис. Радвам се, че продължаваш да помагаш на хората. Ще гледам с удоволствие. Благодаря ти, Жорка, за хора като теб. Правим тези формати. За хора като теб се раздаваме супер много с екипа, така че благодаря за подкрепата. Продължаваме нагоре. Така. Имаме и дама. Здравей, Боряна. Супер, супер. Много се радвам, че имаме и дами в публиката. Така, имаме и въпрос от нея. Понеже тя е първата жена тази вечер, ще започнем с нейния въпрос. Така, здравей, Крис. Въпросът ми е за Audi B7. Защо при студен старт изпушва сивкаво, а когато е по-топло времето, няма никакъв дим? Благодаря. Боряна, няколко са вариантите на този проблем. Това, което мога да те посъветвам, е ако не си си обслужвала дюзите, да провериш какво се случва там. Второто нещо, което бих те посъветвал, е да видиш какво се случва с твоя температурен датчик, или по-скоро да кажеш на сервиза, който се занимава с поддръжката на автомобила ти, да погледне температурните датчици. Зависи коя година е автомобила ти, те може да са два. Един седи горе при двигателя, така да го кажа по-просто. Другия седи долу при радиатора. Двата играят ролята за обогатяване или обедняване съответно на сместа. Зависи от какво се нуждае твоя мотор. Така че, може би това са двата по-конкретни съвета към теб. А пък третия и по, може би, периферен съвет е да погледнете дали колата случайно във времето не се е здобила с така наречените чип тунинги. Така че това са трите канала, по които да проверите за проблема, и вярвам, че ще намерите решение. Четвъртото пък нещо, за което се сещам в момента, е дали DPF филтъра си е на мястото. Надявам се, че съм бил полезен. Така, връщам до първия въпрос, който е на Иванов Н, който казва: здравей, Крис! Надявам се въпросът ми да бъде полезен. Разбира се, всеки въпрос е полезен. Благодаря, за което. Става въпрос за 1.9 TDI помпа дюза с код на мотора BXE. Монтиран на Golf 5 Passat Seat Skoda. Да, този мотор се монтира на широко поколение от
от всичките марки, всичките кошницата от, от всички марки. Така, или ранните MQB платформи. Супер! Ако може да се наръкат така. Да, обединиха ги в 2011 година, обединиха всичките досегашни платформи в MQB. Това е платформа, която трябва да говори на потребителя, че съответната платформа разполага с двигател, който е построен напречно, съответно разполага с тип Макферсон качване и така нататък. Кутията пък и тя е напречна, обикновено е ръчна или е DSG, има вариант в който е Tiptronic и така нататък. Това всичко обединено под MQB, като след 2012 година MQB почва да разполага единствено и само с кутии тип ръчна и кутия тип DSG за автоматична, като за някои пазари остава остава Tiptronic варианта, но това са пазари, които много рядко виждаме автомобили от там, тук в България. Така, продължаваме с въпроса. Така, както е известно на много от нас, този код има проблем с мотовилките. Супер интересно ми е било винаги хората, които казват на биелите мотовилки. Така е правилно да се каже. За хората, които не са наясно с термина, това са биелите на всеки един двигател, които се късат и излизат през цилиндровия блок. Супер въпрос! Благодаря, Иванов! Така. Да, тези мотори имат, имат проблеми. Наистина, буталата или по-точно биелите излизат през първи или през трети цилиндър. Това са нашите наблюдения. Винаги сме намирали проблем в първи или трети цилиндър, по-рядко. Така че общо взето имат наистина проблем. Така. Да дочетеме само въпроса. Така. Установена ли е каква е причината? Има ли превантивни мерки за предотвратяване? От кога започват дефектните версии, като година или номер? Би помогнало на много хора, тъй като често е... Така. Често са експлоатирани в нашия автомобилен парк. Да, това е така. Версиите, в които сме наблюдавали ние проблем, ние така си казахме, че ще водим база данни, да видим горе-долу в кой диапазон са проблемните версии. Еми, успех! Това, което направихме, е буквално да отчетеме, че горе-долу до около 60-хилядния брой имаме проблеми, но пък след това видяхме мотор, в който беше 80 и примерно 80 някой хиляден брой и отново имаше проблем. Така че така. Тук гледам коментари, не пляски с ръце, явно не се чува добре. Добре. Чувате ли ме добре, помежду другото, ако някой има забележки да казва? Няма превантивни мерки за това нещо. Като цяло, за мен, това нещо се получава от вследствие от това, че вече хората, потребителите, съответно дилърствата и така нататък, дават интервали, които, да си го кажем направо, едно време бяхме свикнали, всички сме отраснали с това нещо, че маслото на автомобила се сменяше на всеки 10 000 км.
това нещо по-модерно му, в новите автомобили, някои просто хора решават да спестят и да си сменят маслата на 30 000 км. И тук веднага някой ще си каже, топа, Крис, какво толкова се опитва сега да обясни от маслото ли, пък ще излизат, се чупат белите, ще излизат и така нататък. Искам да отбележа нещо, че нещо, което супер много хора пропускат, нещо, което е изключително важно, маслото, освен че има свойствата да смазва всяка една малка частичка от вашия двигател, маслото има и една друга основна задача, а именно да охлажда всеки един малък компонент или голям ангажиран в процеса. Когато този съответно процес се нарушава с продължителния интервал, много е лесно да си обясним защо наблюдаваме конкретни неща. Тези мотори станаха вече на години и тепърва се започва да се наблюдават ефектите от употребата на този двигател при интервал от 30 000 км за смяна на масло. Тепърва ще се наблюдава и тези ефекти на другите поколения мотори, които устаряват. Така че, общо взето, в света има една такава вселенска истина, че реално погледнато, когато не се грижи за нещо, то обикновено в експлоатационния си период те предава в един момент, така че и тук се получава също нещо. Общо взето, сега, така да го кажем, береме това, което сме посяли през експлоатационния живот на всеки един автомобил, който се карал с интервали от 30 000 км. Така, в момента става и със тройка дизел моторите, които са 224 коня и така нататък. Наблюдават се горе-долу сходни неща, които са с износване на съответни компоненти. Така стана и с 2.5 TDI, така стана и с 1.9 TDI. И тук някой ще си каже, о, ама то това са производствени дефекти. Еми успех, тези мотори, когато са били нови, нито са им излизали белите през блока, нито са им и са износвали валовете, нито фото идея, прочие. Имахме страшен случай с разцепени блокове и какво ли не на тройка TDI просто от липса на смазване. То се вижда за какво става дума, когато се разглоби един агрегат. Така че, общо взето, интервалите от 30 000 км за мен са основната причина за убийство на агрегатите. Никога не съм разбирал хората, които си купуват коли, които струват десетки хиляди левове и после пестят от поддръжката на този агрегат, автомобил и така нататък. Просто това е за мен нещо, което е необяснимо. Превантивната мерка, която мога да препоръчам към този момент, е просто да се грижите по най-добрия начин за вашите мотори, защото това, което се случва в повечето случаи, е, че специално този BXE мотор, той както водача си управлява автомобила, така се чупи в обороти. И когато отворите, за да видите какво точно се е случило, виждате, че биелата се е скъсала. Представяме си биелните лагери долу на биелата в един кръг и нагоре съответно отива биелата. Къса се точно тук над кръга, в най-слабата част на биелата. И когато видиме самия материал, виждаме доста ясни признаци от прегряване. Така че
общо взето това е, това е може би основната причина. Опитвам се да дочита въпроса, за да видя дали има нещо, което не обхванах. Просто в, в този конкретен момент ние вече сме ползватели на, на тези автомобили, които те са били нови, преминали са през някакъв цикъл на живот и така нататък. Някой не се грижи добре за тях и в момента ние ги заварваме като заварено положение и си казваме, ей, тоя мотор с този код е супер чуплив и така нататък. Ими не, не, не е само с този код. Ние този проблем сме го виждали и на, на други мотори от същото поколение. Така че, общо взето, това е, това е поне нашата истина. Бързам да кажа, че всичко, което казвам тук, е лично мое убеждение. Не се опитвам да убеда никой, не се опитвам да... Единственото нещо, за което сме се събрали всички тук, е да сме си полезни един на друг. Така че, с каквото мога да съм ви полезен, питайте, аз отговарям. Така, втория въпрос. Васко, здравей, Крис. Знам, че миналия път го обсъждахме, ама искам да питам, дали кутията Estronic 0B5 маслото в механичната част се сменя заедно с маслото на съединителната част. Васко, това, което почваме да съветваме нашите клиенти от тази година и може би средата на миналата, е маслата на тези кутии да се сменят заедно на всеки 60 000 км. Защо? Защото до момента задното масло се сменяше на 120 000 км, което е едната смяна правиш смяна на предната част на маслото, т.е. в съединителната част, там е мехатроника. След това на втората смяна чак правиш и в механичната част. Това нещо обаче от Audi, може би в средата на миналата година, почнаха да съветват потребителите на тези кутии, че реално погледнато вече тези кутии са на достатъчно километри и е хубаво да се обръща внимание на двете части на кутията едновременно. Така че, може би моят съвет е, когато настъпи обслужването, което е на всеки 60 000 км, и тук препоръчвам да се използват оригинални консумативи за обслужване на тези кутии. Защо? Проста причина е, че вътре има силиконова добавка. Знаете, че правим най-големите обучения за ремонт и поддръжка на тези скоростни кутии и като цяло на Estronic DSG кутиите в България. Така че от тази си позиция мога да дам като съвет към всеки един, който му предстои обслужване на този тип кутия и на повечето, дори не се сещам в момента на коя кутия мога да не дам този съвет. Използвайте оригинални масла, оригинални консумативи, защо в повечето от тях има силиконови добавки, които в нормалния процес на работа кутиите отделят така наречен фрикционен материал. Когато маслото мие този материал, то обикновено, когато е оборудвано с тази силиконова добавка, то го сваля в картера. В картера има магнити, които пък улавят фрикционния материал и не му позволяват да се лепи по корпуса на кутията и съответно пък да ходи в механичните или електрически части и да ги износва. Това е причината. Така че, ако ти се наложи да сменяш масло на Estronic, задължително и в двете части. Тук много хора задават въпроса колко литра ми трябват масло за отпред, колко литра ми трябват за отзад. За отпред стигат точно 7 литра, като от тях остават. За отзад са ви необходими 4 литра, като в кутията се вкарват 3,6 литра, като трябва да се внимава да не се прекали с маслото в задната част, тъй като
Имаме байпасен клапан, който когато маслото е повече, то избива и почва да изтича маслото извън кутията. И така в даден момент може да се окаже, че по време на движение механичната част остава без масло. Доста често допускана грешка в практиката и в бранша. За тези кутии, на всеки пък, който му е интересно, имаме учебник, единствения учебник, който се продава на българския пазар. Той е за естрони кутии, диоджи кутии и така нататък. За тези пък, които искат да навлязат в дълбочина, скоро очаквайте нашето събитие на тази тема. Така, надявам се, че съм бил конкретен, Васко. Благодаря. Така. Мартин Атанасов. Привет, Мартине. Привет, Крис. Искам да попитам защо A4 2003 година 1.9 TDI тресе колата на тихи обороти. Паля си, върви си. Мартин, моя съвет е да си погледнеш дюзите. Така. И по-точно, тези дюзи се обслужат на всеки 80 000 км. В момента, в който не им се обърне внимание, проблемите с неравномерната работа на мотора зачистяват. Така, Йордан Йорданов. Здравей, Крис! Изглеждаш по-свеж от миналия понеделник. Благодаря, Дани. Наистина съм по-свеж и имам глас. Миналия понеделник формата го имаше просто защото формата няма нужда от оправдания. Истината беше, че бях доста зле и почти през целия ден бях без глас. Гласът ми дойде само заради Facebook предаването. Така, Бисер Станков. Крис, здравей! Имам казус с един Passat B6 двойка TDI 2007 година, 170 коня. При завъртане на стартер след около 3-4 секунди завърта нормално, а след това двигателя не пали, а върни, все едно няма компресия. Добре. Без да съм видял автомобила, няма как да съм конкретен, дори полезен в този случай. По-скоро потърси някой, който наистина разбира. Така. Има хора, които питат за изключително стари автомобили. За тях, приятели, не мога да съм полезен, тъй като доста отдавна те са излезли от групата ни с поддържани автомобили. И колкото повече устарява един модел, толкова по-различни проблеми има. Не мога да дам дори мнение. Най-вероятно става въпрос за един Volkswagen Charan 2005 година. Най-вероятно някой иска да си го купи. Не мога да дам мнение за този автомобил. Така, Боряна, благодаря ти за отговора. Относно DPF-а, преди 3 месеца от сервиза ме посъветнаха да го премахвам. Това е най-лошото нещо, което можеш да направиш с твоя автомобил. Така че, Боряна, съветвам те и всички, които искат да си махнат DPF филтрите, първо си проверете как работи вашата периферия, за да разберете, че няма нужда от премахване на тези филтри. Така. Така, Петър Каменаров. Най-коректните съживиха един автомобил, в който нямаше надежда, а в момента служи вярно. Благодаря. Радвам се, че сме били полезни и сме успяли да помогнем.
Така. Милен Варбанов. Привет, Милене. Така, Крис, здравей. Само искам да те попитам, как намираш време за всичко това? Да работиш, да помагаш, да отделяш време за семейството, за отдих. Просто браво за всичко това. Милене, истината е, че аз не правя много неща. Отстрани изглежда, че се занимавам с супер много неща, но аз правя само едно единствено нещо. Именно нещо, което обичам. Така че, колкото и много неща да изглежда, че правя отстрани, аз правя само това, което обичам. А когато прави човек това, което обича, резултатите са ясни и всички знаем всъщност какво е да правиш нещо, което обичаш, нещо, което ти доставя удоволствие, нещо, което те запалва отвътре, нещо, което ти създава удоволствие. Мен изключително много ми създава удоволствие да комуникирам с хората, да виждам, че им помагам, да виждам усмивките им, под една или друга форма да съм някаква стойност за тях. Така че аз правя само едно нещо и затова имам време за него. Така, благодаря за въпроса, помежду другото, супер ценен въпрос, който много хора не осъзнават и доста често ми го задават. И когато кажеш, че правя само едно нещо, обикновено логически се навръзва как имам време за всичко. Така. Станимир Точков. Какъв е проблема в крайна сметка? Най-вероятно трябва да си пуснеш лайфа още един път. Така. Емо пита. Здравей, Крис. Имам странен проблем с транспортер. T5-2005 TDI. BNZ мотор. Понякога сутрин пали трудно. Понякога изненадва и пали веднага. Няма никакви грешки в памета на екулото. Двигател е обслужен. Масло, филтри са сменени. Така. Емо, директен съвет към теб. Този мотор има датчик за следение на температурата на нафтата. Смени го и най-вероятно твоя проблем ще остане в миналото. Така, надявам се, че съм бил полезен. Али пита. Здравей, Крис, за мен е масов проблем с кутиите на Audi A6, код на кутията GZW. Много често дават проблем при превключване от трета на четвърта, влиза в авариен режим. На какво се дължи този проблем? Али, този проблем се дължи, както казах и по-горе относно мотора, който коментирахме, че тези коли вече устаряват, тези кутии устаряват, и когато не е имало във времето човек, фактор, който да се е грижил добре за тях, почваме да наблюдаваме проблеми, които типизираме като масови. Така. Ангел Боев. Здравей отново, Крис. Карам Q7-4.2 TDI. Защо от трета на четвърта и обратно рита скоростите? Току-що отговорих на този въпрос. Така, като при тази Q7, не знам коя година е, може би напиши в коментарите коя година, за да ти дам допълнителен ноу-хау за нея. Така, Николай Димитров. Привет, Ники. Здравей, Крис. Да попитам. Audi A4 B7 двойка TDI 140 коня BLB след сменени тампони на двигател, оригинални и сменен маховик, има едни вибрации, така като е на място. Карам при ускорение колата автоматик мултистройник. Благодаря предварително. Отново прословутите дюзи. Погледни, Ники, погледни си какво се случва с
своите дюзи. Не сменяйте заради вибрации неща, които може би са здрави. Предния лайф имахме същия казус с един човек, който се обади и каза, че си обърнал внимание на дюзите и колата значително се е подобрила. Така че обърни внимание на своите дюзи. Така, Кадри. Здравей, Крис. Имам Audi Q7 4.2. Като е студена, си включва скоростите добре, като загрее от 5-та за 4-та има едно тупкане на кутията. Така, на майстор за скоростни кутии Tiptronic. Така, Йордан Калчев. Привет, Дани. Прекалено много е 30 000 км. Аз карам коли на газ, пропан бутан и не смея да прехвърля 8500-9000 км. Браво, Дани. Така. Кадри пише мерси. Цонио пише. Здравей, Крис. Радвам се, че мога да задам и аз един въпрос за проблема на моя Audi A6 4F Allroad 3 TDI 2008 година. Така, при режим динамик и комфорт задницата пада цялата за часове, а при режим Allroad няма проблеми. Какъв може да е евентуалният проблем? Така, първо, Цонио, всеки един може да зададе какъвто иска въпрос към мен. Проблема най-вероятно ти е в самите възглавници отзад и по-точно на 4F купетата, това, което се получава отгоре на възглавницата. Възглавницата е плоска отгоре, има един шип в горната страна, който пък е свръзката на възглавницата към купето. Доста често не се съобразява от сервизите и колата се дига извън така наречения сервизен мод. Това, което се получава с тези водачи отгоре на възглавницата, е, че те застават накриво към купето и доста често там се получават цепки, от които след това наблюдаваме симптомите, които си наблюдавал и ти. Това, което ти препоръчвам, е тези възглавници се свалят за по-малко от половин час. Свалете ги и в достатъчно дълбок съд с вода могат да се проверят и да се види дали имат въпросните цепки. Това, което се получава, когато е на Allroad режим, е, че възглавницата първо, че е разгъната максимално, второ, че е пълна с максимално количество въздух, което пък притиска повредените места. Надявам се, че съм бил полезен. В годините имахме доста такива казуси, така че общо взето това не е нещо, което е ново. Така, Йордан Калчев. Браво, Крис. Благодаря, Дани. Така, Мирослав. Здравей, Крис. Каква е причината за масовите течове при моторите тройка TDI 245 коня с горен картер? Имам клип в нашия YouTube канал с конкретен ремонт на такъв мотор. Причината е заводски дефект в силикона, който използват за уплътнение между блока и горния картер. Това нещо в годините е подобрено като силикон и така нататък. При фейслифта вече не се забелязва като проблем, при новите мотори не се забелязва като проблем, така че
нещо, което трябва да се направи. Демонтира се мотора. Демонтират се някои елементи в клипа, може да се види по-конкретно. Затова съм го направил. Горещо ви препоръчвам, който не е чекнал нашия YouTube канал. Може да. Тук колегите ми правят само секунда. Дай само да видя дали е този. Хората от екипа ми правят... Не. Не е този. Ми правят знаци да ви пуснат тук направо линк към видеото, за да ви спестят търсенето. Но всъщност има доста клипове и не искам да губя време в това нещо. Чекнете го в нашия YouTube канал. Горещо ви препоръчвам, който не се е абонирал за него. DAS Auto Service в YouTube. Там все повече залагаме на това да качваме полезни, интересни видеа и материали, защото във Facebook като платформа това нещо не е... Не, дори получавам на лично съобщение запитвания в момента. Крис, да те питам тук. Велислав, объркал си чата. Качваме в момента в YouTube като платформа нещата, които са полезни за вас. Материалите, които правиме, аз имам една такава инициатива, когато аз знам нещо, да го снимам в видеоматериал и за да може да го разберат повече хора, съответно да знаят повече хора, защото когато знаеме нещо, то на практика е елементарно и не е проблем. Така че, общо взето, имам такава идея, която може да подкрепите в нашия YouTube канал. Така, Васко казва: благодаря за изчерпателната информация. Вече си взех учебниците и почнах да чета. Супер интересни са. Васко, ще очаквам подробна обратна връзка. Помежду другото, напиши дали препоръчваш учебниците, дали има какво да се научи от тях, дали си заслужават парите, които си дал за тях. Така. Здравейте, имам въпрос за Bturbo относно верижното задвижване. Това пита Дилян. При студен и топъл старт няма шум на веригата. При обороти от 1000 до 2000 се чува веригата осезаемо. Чува се при движение. Веригите са за смяна. Въпросът е каква вероятност има да прехвърли зъб или да скъса верига. Пробег около 2000 км. Изпратил съм ви шаси за оферта. Благодаря за отговора. Така, Деляне, по принцип виждаме доста често повреди от към верижното задвижване на този мотор. Доста често виждаме счупени обтегачи, доста често виждаме повреда вследствие на прескочила верига. Тоест повреда на самите клапани. Така че аз не мога да кажа каква е вероятността за 2000 км да се получи нещо, което е непредвидено спрямо двигателя на твой автомобил. Така. Иванов Н. Благодаря, Крис, за отговора. Имах съмнения, че може би идва проблема от скъсаните. Така. От късните смени на маслото, предвид термичните отцветявания на... Да, стигнал си до също нещо, което сме стигнали и ние. Вие потвърдихте мисленето от мен. То е нелогично, а то е... Дори няма дума, с която да се опише това нещо, така че Иванов на правилна посока си. Те първа, приятели, ще виждаме
такива сценарии, за съжаление, свързани с автомобилите, които устаряват. А пък скоро аз имам идея, ще направим едно видео, в което обяснявам живота на един автомобил. Всеки един автомобил живее три живота спрямо различните си години, различните собственици, в които попада. И това нещо ще даде яснота защо наблюдаваме в момента това при старите автомобили. Това нещо не се случва, когато автомобилите са нови. Защо? Защото има нещо наречено до някъде правилна поддръжка и експлоатация. Така. Станислав. Здравей, Крис. Сутрин, когато тръгна на Д без газ, колата тръгва много рязко за секунди. След първото спиране се оправя. Каква може да е причината? Колата е А4, Б8, тройка, 4. Станиславе, горещо ти препоръчвам да изчакваш своя автомобил и до момента, в който той влезе в работна температура, до момента, в който той е адекватен за каране. Когато не го изчакваш, наблюдаваш симптоми като този. Това е най-малкия сигнал, който твой автомобил ти дава като обратна връзка, че не го ползваш правилно. Така че, общо взето, научи се да разчиташ сигналите. Така. Иво пита. Здрасти. При двойка TDI 2008 година имам проблем с топлия старт. Пали след 6-7 секунди. При студения няма проблем. От какво според теб е? Иво, кажи какъв е автомобила, човек. От двойка TDI 2008 година до двойка TDI 2008 година. Разлики колкото искаш. Така. Васил пита, искам да попитам за колите, които имат ДПФ от два групата. Ако в двигателя има каквато и да е грешка, колата ще пусне ли регенерация на ДПФ-а? ДПФ-а е първостепенна система от периферията. Така че, ако няма грешка, която е свързана с регенерацията на ДПФ-а, колата ще премине през нормална регенерация. Така че това не би я обезпокоил. Така. Пламен, здравей, Крис. Искам да те питам, имаш ли наблюдения върху добавките ХАДО? Дали са толкова ефективни, колко ги рекламира колегата? Пълна пародия. Само с това мога да ги определя. Ние всъщност виждаме крайния ефект от всичките тези добавки. ХАДО, БАРДАЛИ и така нататък. Моя съвет е, когато искате да се отнесете до добавка за вашия автомобил, вижте какво предлага производителя. Ако той не предлага нищо за конкретния модел автомобил и така нататък, най-вероятно този автомобил не се нуждае от добавки. Така че, общо взето, в огромна част от случаите и автомобилите, производителя си има достатъчно добри добавки, така че не знам какво ви спира да ги търсите и да взимате това, което е одобрено от производителя. Така, помежду другото, за ХАДО, ме питаше един клиент, който беше при нас, когато отворихме мотор, който е каран с тази добавка. Така. Йорданов. Здрасти, Дани. Дани е участник в уъркшопите, които правим.
Дани е участник и в нашата затворена група за механици. Така, здравей Крис, имам едно питане. Audi A385 2006 година, двойка TFSI. При зареден резервуар с гориво, след това като влезе в резерв, горивото осветва чек, лампичката, а грешките са P0441, вентилационната система на резервуара и P310B, регулиране, ниско гориво, горивно налягане. А, Дани, това, което бих ти посъветвал, е да провериш какво се случва с модула, който се намира точно до горивната помпа. Или по-точно управлението на горивната помпа. Така. Кадри. 2007 година е Q7-цата. Супер. Трябва ти човек, който се занимава с ремонт на тип троници. Така. Станимир Точков. Все по-често идват при нас аудита след 2011 година с проблем стиринг асист с грешка B2000. Така, това е проблем в самата рейка или в софтуера, който я управлява. Не знам с какъв софтуер четеш тази грешка. Това нещо изисква по-специализирано внимание. Няма как да го обясна тук в този лайв. Така. Кадри пише, възможно ли е маслото, прави го само като загрее. А, маслото е нещо, което се сменя на тази кутия през всеки 120 000 км. Ти си знаеш, приятелю, кога си го сменил и дали е възможно да проблема да е от него. Така. Така, Светослав. Светло пита. За какво служи датчика на един тампон на двигателя? Става въпрос за Audi A4 B7 Teddy Pompadusa. Това, приятелю, не е датчик. Това нещо, тампоните на автомобилите след определена година разполагат с така наречените положения. Какво ще рече това? Двигателят спрямо пътя движи се като единица. Според земното притегляне е различно устойчив при различна височина. Това е най-просто обяснение, което мога да се сета в момента. Тоест, за какво става дума? Когато карате по-бавно автомобила си, тампоните на двигателя го дигат максимално горе. Когато карате средно бързо автомобила си, тампоните на двигателя го поставят в средно положение. Когато карате много бързо автомобила си, те го приближават възможно най-бързо, най-долу до пътя, най-близко. Това е общо взето принципа на действие на тези тампони. Нещо, което има в самия тампон е гликол. Когато екото, компютъра на двигателя прецени, че има нужда от такива действия, съответно гликола е нещо, което позволява на тампона да се вдига или сваля. За това нещо е направен и този така наречен от теб датчик. Няма друга реална функция. На най-старите купета този тампон е само един. Защо? Защото мотора на по-старите платформи обикновено е ето така
И т.е. това, което се получава е, че изправя тампона мотора или го сваля надолу. И т.е. приближава най-долната точка на картера близко до земята. С това съответно пък и момента на въртене на самия мотор. Това е действието на този тампон. Това нещо в момента ще го говорим на следващото ми живо събитие, което предстои на 16.2 в Интерекспо център. То ще е изцяло за ходова част. Тампоните са нещото, което влиза в ходовата част. Тампоните са нещо, което е супер подценявано от сервизите и са главна причина за тропането на доста голяма част от автопарка в България. Така. Емил, благодаря за отговора, Крис. Много полезни съвети и отговори. Страхотен си. Благодаря, Емо. Така. Илко, привет. Привет, Илко. Така. Велислав. Здравей, Крис. Едно питане. За притрисане на празен ход, докато загрее колата, сменян маховик, на какво може да се дължи? Не знам каква е колата. Така. Димитър. Здрасти. Audi A3 2007 година, 180 коня BMN мотор. На какви градуси се препоръчва да се регулират джузите? Тук всичко е описано. Извинявам се. Тук всичко е описано. Така. Отваряме директно на страницата, свързана с двигателите Pompa Duza. Тук съм се опитал да събера супер много информация за нея. Така. На какви градуси се препоръчва да се регулира? Показвам веднага. Ето тук долу се виждам, се надявам, какво се случва с градусите. Горещо препоръчвам всеки, който се чуди някакви такива конкретни въпроси, да чекне линковете за здобиване с учебниците. В момента ги имаме като комплект, двата, който се интересува от тези теми, така че може да чекнете, да видите как може да стане това нещо, а пък екипа казва, че ще пусне и линк. Така, продължаваме надолу. Теню, благодаря много. И аз благодаря за въпроса, Теню. Така. Гледаме за някакъв интересен въпрос, който ще донесе стойност. Така. Йордан Стойчев. Здравей, Крис! Има ли срок за профилактика в километрите на дюзите на Golf 6 2012 1.6 TDI 105 коня CAYC двигател? Дани, за дюзите няма интервал за профилактика, но на всеки около 80 000 км при този мотор се чеква филтъра за картена вентилация. Обикновено има проблем с него. Тук колегите от екипа казват в коментарите: пие вода. Благодаря. В повечето случаи около 80 000 км има проблем с филтъра за картена вентилация.
когато се демонтира филтъра за картерна вентилация, с него се вадат и дюзите на мотора. Тоест, се обслужват с о-ринговете и съответно дихтунгите, които са отдолу. Сменят се планките, които държат самите дюзи и съответно пък крепежните елементи, които завършват цялата сглобка. От горната страна пък имаме малки, дори мога да ви покажа. Имаме ето такива гумички в горната страна на дюзата. Задължително се сменят и те, защото доста хора, явно защото са малки, ги пропускат, така че препоръка силна, за да не се окаже, че обратната нафта пък накрая улива целия мотор и някакси работата е неприятна. Така. Надявам се, че съм бил полезен. Васко Христов. Здравей, Крис. Имам следния въпрос. Колата е Passat B6 BKP мотор с DSG кутия. При рязко тръгване се чува блъскане. Също така при рязко ускорение по време на движение кутията е обслужвана своевременно. Всички тампони на двигателя са сменени, както и маховика. Проверете какво се случва с съединителния пакет. Васко. Така. Калуян. При високи корекции на две от дюзите само на студен двигател, като трябва добре. Коментари, които могат да които не мога да ги прочита, директно ги пропускам. Така, Али, здравей отново. Защо при загрял двигател Audi A6 тройката е на 90 градуса понякога, като опитам да паля, все едно дава контра, спира стартера и започва след секунди. Виж какво се случва с плюсовият кабел. Кабелът, който върви през цялото купе и храни отпред цялата система. Обикновено има доста проблеми, когато тези коли напреднаха с годините и проблемите се изразяват. Така. Павел Иванов. Здравей, имам въпрос за DSG 7 DQ500. Това, приятели, е новата кутия. Това е кутията, която обикновено наблюдаваме при най-новите платформи и при платформите от Q3 нагоре. Така, дали се срещат проблеми при тази скоростна кутия? Да, определено се срещат проблеми. Все още не е толкова масова за българския автопарк и за това не може да се намери информация свободно в нета за нея. Така че имаме доста такива случаи вече. Имат си своите проблеми. Така. Цветомир Йорданов. Здравей, искам да попитам, възможно ли е от некачествено двигателно масло да има масло в тръбата след кулера? Благодаря. Цветомир. Не е възможно. Това нещо се дължи на проблем с филтъра или с картерната вентилация. Така. Михаил Димов. Крис, здравей! Искам да те питам на колко километра трябва да е до обтяжния детектор върху корпуса на пецата. Изобщо има въпроси, които са безумни дори. Така. Добре. Боян Илиев. Здравей, Крис. Може ли мнение за A6 2013 година 2008 TFSI или тройка TFSI?
мога да си дам мнение за тройка TFSI. Това е 4G платформа или 4F платформа. Спрямо моторите, които ми казваш. Тройката FSI е мотор, който се слави с добро име, така че общо взето преди да правиш каквато и да е покупка, задължително погледни автомобила в доверен за теб сервис. Виж какво е неговото състояние, довери се на хора, които наистина знаят какво да прегледат по него, хора, които разбират от тези автомобили. В миналия лайв, това беше нещо, което казах, едно огромно перо от работата на сервиза е именно прегледи преди покупка. Не за друго, защото хората предпочитат да знаят подводните камъни много преди да си закупят автомобила, за да могат да си направят сметка дали това е техния автомобил, дали има смисъл да го взимат, дали има смисъл да влагат в него и така нататък. Общо взето, ние сме си направили около 100 точки, в които съответно чекваме вътрешното, външното състояние на автомобила, ходовата част, мотора, всичко, което е видимо. Съответно пък даваме една ясна картинка на клиента и му казваме къде евентуално може да са подводните камъни в този автомобил и пък съответно как може да си сметне той нещата. Така. Надявам се, че съм бил полезен. Мнение за същото купе 3 дизел пита Драгомир. Драго, 245 коня страдат от теч на горен картер. Това нещо се оправя, ако не е оправено, с сваляне на двигателя. Отделно това купе носи два вида кутия. Най-често обаче носи естрони кутия. Тя, ако не е обслужена както трябва, често създава проблеми. Няма страшно, защото пък доста вече са отработени проблемите, така че мнението ми е задължително преглед преди покупка, за да няма изненади. Така. Така. Николай. Здравей, Крис. Бих искал да те попитам от какво най-често се получава зацапването на геометрията на турбото и последващо пренадуване при по-старите теди мотори. Ники, това става обикновено от недобре работеща периферия на мотора или пък от неизправен мотор. Така. Станислав, изчаквам минимум 5 минути. Вероятно не е достатъчно. Така. Михаил Димов. Здравей, Крис. Да попитам при Volkswagen и Audi. Същия въпрос, който не можа да прочита от преди малко. Така, Пламен Николов, благодаря ти за отговора. Йордан Йорданов, благодаря. Така, Петър Серафимов, здравей, Крис, искам да попитам за моята Шкода Октавия 12-2017, какъв е периода на обслужване на DSG скоростната кутия. Благодаря предварително. Петър, всички DSG-та от групата на VAC към момента се обслужват на всеки 60 000 км. Препоръката е оригинално масло. Така, Кирил Личев. Здравей, Крис! Ето и обратна връзка от предишния лайв. Силовия плюсов кабел с клемата напред беше сменен на Audi A64 F Avant на студена
кола вече дава 14 волта на акумулатора с и без товари. Преди имаше недозареждане. Супер, Кирил! Радвам се, че съветът е помогнал. Радвам се, че колата е добре. Благодаря за обратната връзка пък на теб. Така. Иванов Н. Крис. Един друг въпрос. Шкода Октавия МК3 МКБ 2015 година, двигател EA288 1.6 TDI, 105 кония с код CLHA. При загрял мотор на място при триса, при тръгване на дълъг път и спиране на за престой на загрял автомобил след 30 минути и палене отново при триса. Така, студена, няма проблем, няма записани кодове за грешка по нито един модул. При премахване на декоративната кора под мотора, пластмасовия капак прави сравнително по-рядко. Благодаря. Чекнете апдейтите, които има за този мотор. Не знам кода на рамата на автомобила, не съм виждал автомобила, но за този мотор има страшно много апдейти и акции за обновяване на софтуера, така че първо това е нещо, което чек. Защото пък имахме проблем, доколкото си спомням, с този мотор, с прегряването на селеноидите на дюзите. Така че чекнете първо за апдейти. Така. Сега. Боян. Здравей, иска да попитам за Nissan Almera. Супер, Бояне, не мога ти помогна. Така. Иванов казва, не пие вода. Благодаря, че се грижите. Така. Винсент пита. Здрасти. Какво мисли за двигателът двойка TDI 190 коня 2016 година? Винсент, супер добро мнение имам към момента за този мотор. В момента той е един от любимите ни мотори за обслужване. В момента тези коли настъпват първите си интервали за смяна на ремъка на маслената помпа. При този мотор, зависи от кода, вече маслената помпа не е с верига, ами е с ремък, който се къпе в масло. Това нещо го разглеждаме в уъркшопа за ремъчно и верижно задвижване. Концепцията на мотора е здрава, начина на построяване на мотора е иновативна, така че съм с две ръце. Не създават към момента почти никакви проблеми. Така. Ха, Николай пита. Здрасти, Крис, каква кола караш, ако не е тайна, и каква кола от два групата би препоръчил до 15 000 лева бензин? Ники, тук доста хора се дори не ми вярват. Аз карам нещо, което е супер непретенциозно, нещо, което ми отговаря към момента на нуждите и нещо, което лично за мен малко или много е фенска така покупка, прищявка и така нататък. В момента карам Volkswagen Lupo. И много хора не ми вярват, че наистина това Lupo е мое, но наистина това Lupo е мое и си го карам. Lupo-то е Edition 3L. За момента си ме кефи като автомобил. Иновативно е било за времето, така че общо взето аз това карам.
каква кола бих препоръчал? Не мога да дам конкретна препоръка, защото не знам ти от какво имаш нужда. Дали от семейен автомобил, дали от автомобил, който да привлича нови мацки и така нататък, дали автомобил, с който да ходиш с гаджето на планина, на море и така нататък, дали имаш нужда от кабрио, дали имаш нужда от каквото и да е. Това нещо по-скоро е въпрос, когато сме в разговор едно на едно. Така. Велислав, здравей, Крис. Колата е Audi A3 8L. AEZ Pompadour 131 коня. Въпросът ми е защо колата при 30, докато напред 90 градуса маховика е сменен, валът не изглежда износен. Вижте дюзите. Това го повтарям за трети път в този лайф. Надявам се, че някой ще си направи труда. Така. Мирослав Темелков. Миро пита. Здравей, Крис. Имам следния въпрос. Кода Октавия 1.6 TDI CAHA. Пали и след 2 секунди гасне. И така няколко пъти. Това се случва на 20 паления веднъж. Няма записани кодове за грешки. Сменени са една дюза и клапана на помпата. Чекнете апдейтите за този мотор. Така, Димитър Апостолов. Привет, Митаче. Здравей, моля за мнение за сполучлив модел Audi A5 около 2010 година. Тук тази платформа е изключително искана и изключително употребявана, така че сполучливо може да бъде само това, което предварително е прегледано в сервизни условия и е установено, че е поддържано и експлоатирано по най-правилния и добър начин. Или поне доближаваш се до него. Това мога да дам първоначално като мнение за такъв тип автомобили. Така, Стоян. Здравей, може ли мнение за 4.2 дизел Audi A8 и 3 дизел пак A8 фейслифт 2008 година? Стояне, тези купета вече са толкова карани, че не знам, аз лично в момента не се сещам за една, която е в някакво сносно състояние. Така че внимавай какво взимаш. Така. Йордан Йорданов. Здравей, Крис. Искам да попитам за смяната на маслото на ръчни скоростни кутии. Audi TT 1.8T 225 коня бензин. В ръководството на колата пише, че не се сменя, а само се следи нивото и се долива при недостатъчно ниво. Така ли е? Или по-добре се сменя на 60 000 км? Кутията върви идеално. Йордане, в кое ръководство? Се пита първото. В оригиналната програма се казва, че тези масла се сменят на всеки 110 и 30 000 км. Така че между 110 и 130 000 км маслото на тази кутия е хубаво да се сменя. Особено за автомобил, който предполага каране на високи обороти. Така. Така, Али, благодаря за отговора. Оказаха се пикаещи дюзи, не кабела под купето. Супер, добре. Браво. Дюзите са огромна част от проблемите на автомобилите. При Кирил се оказал кабела под купето, при теб дюзите. Така че, общо взето, без да видим автомобила, няма как да дам конкретен съвет. Но пък давам добри
насочващи съвети. Ако някой има техническа грамотност, може да се слуша и да се му добра насока за решаване на проблема. Така. На точка Б. Кои са слабите места на AP 2016, тройка TDI 218 коня и Sportback? Така. Слаби места към момента почти няма. Имат проблеми с водните помпи, имат проблеми с едни клапани на различните мотори. Така. Имат доста софтуерни подобрения, имат акции за смяна на арбеците на определени години, определени купета. Това са конкретните проблеми към момента на тези купета. Така. Боян Илиев, благодаря за отговора, Крис. Андреас, поздрави, Андреас. Андреас е един наш много готин клиент, собственик на Porsche. Така. Така. Гледаме за смислени въпроси. Кирил Донев. Здравей, Крис. Имаме една грешка за регулиране на фаровете. Колата е Audi A4 B8. Кантарите са здрави и работят. Провери задвижващите механизми отзад на самите фарове. Така. Мирослав Петков. Още един въпрос, Крис. Благодаря за отговора на първия. Audi A6 4G с въздушно укачване. Има едно глухо тропане отпред при ниска скорост и леки неравности. Сменени са бирески тамбони на кривите носачи. Какво да е следващото? Следващото е преглед при някой, който знае какво прави. Не смените компоненти от укачването на слука. Така. Така. Велислав. Мерси, Крис. Дюзите са в референтни стойности. Ъгъла на вала също. Референтните стойности. AEZ A38. Това, че са в някакви стойности, не значи, че нямате износвания, които са характерни за тези двигатели. По-скоро влезте в дълбочина. Така. Здравей, Крис. Искам да те попитам за Golf 5 2006 година 1.9 TDI 105 коня. DSG 6 степенна кутия. След смяна на маховика марка ЗАКС трябва ли адаптация на кутията? Защото почна да тресе така. Когато е на П и на задна. Благодаря. Това, което мога да те посъветвам, е да направите адаптация на съединителните пакети. Ако са били достатъчно износени, е вероятно да имате проблем, но е малко вероятно. По-скоро, ако преди това го е нямало, след това го има, причината най-вероятно е в сменената част. Огледайте се там. Така. Али, благодарности от мен. The best сте. Благодаря, Али. Така. На хат. Здравей, Крис. Голф 5 двойка TDI BKD мотор. Така, само секунда, че тук коментарите летят. Така. Понякога забива при 120-130 км, педала не реагира, чака да няма кодове за грешки, гаси и паля
и се оправя на моменти. Го прави, турбото е чистено. Прегледайте какво се случва с електрическите клапани, които управляват цялата система. Така. Здравей, Крис! Мнение за A6 C6 2011 година тройка Теди. Дадох го малко по-напред в лайфа. Този лайф ще остане така, че ще може да се гледа и след като приключи. Ще го има тук, ще го има и в нашия YouTube канал. Така, че може да го върнеш и да видиш за какво става въпрос. Така. Симона. Явно и Марин на един и същи профил. Здравей, Крис! Така, може ли мнение за A7 4G, тройка дизел, 204 коня, S-Tronic, 2013 година? Достатъчно мощен ли е мотора за купето и каква е разликата с предишния 245, къде са слабите места в колата? Симона Мартин, Симона и Мартин най-вероятно. Разликите спрямо 245 коньовия мотор са, може би, ако говорите за предното купе, са от тук до небето. Ако говорите за мотора, който е на същото купе, разликите са изключително малки. Недостатъците при този мотор, както казах и по-рано, са, че има проблеми с течовете от горен картер, недостатъците са в проблемните дюзи, недостатъците са в верижното задвижване, недостатъците са общо взето в недобрата поддръжка на мотора през годините и съответно когато автомобила се вземе към сегашното му състояние втора употреба, е нормално да има своите проблеми. Преди да направите покупка, ви препоръчвам да прегледате автомобила в доверен за вас сервис. Така. Така, Бисер. Крис, дали е възможно Passat B6, двойка TDI 180 коня да е с прецакан датчик на коляно вал, но двигателя да не работи правилно? Всичко е възможно. Така. Така, Крис, благодаря за отговора на въпроса за дюзите. Може ли информация за здравината на кутията на A4 B6? 5 скорости. Здрава е кутията. Няма проблеми. Така. Сега винаги може да намериш във всяко правило и изключение. Отговарям на последни въпроси, тъй като и днес проточихме доста лайфа. Но пък следващия понеделник сме на разположение отново. Така. Ивайло. Имате ли уреди с уреди машини, с които да тествате дюзите на AZ мотор Golf 2003 година? Иво, не. Тези автомобили много отдавна не влизат при нас. Тези автомобили не са в листата ни с поддържани автомобили. Какво значи това? Че много отдавна не поддържаме ноу-хау за тях, много отдавна не поддържаме инструменти, диагностични апаратури, тестери и така нататък.
Така. Цветомир. Здравей, Крис. Имам А3, 1.6, 101 коня. Карам, гасне и после веднага пали и това не го прави винаги. Вижте какво се случва с дросела. Така, Васко, последно питане. Колата е А4 2015. Може ли да ми кажеш подгряването на външните огледала зависи ли от външната температура, защото книжката така пише и сами ли се пускат или копчето при вратата трябва. Така, Васко, зависи, разбира се, от външната температура, зависи и от мода, на който е настроен климатроника и съответно с какво оборудване е автомобила. Обикновено това е автоматичен процес. Така. Кирил Донев. И двата механизма работят. Забелязва се при пускане на фаровете. Понякога забиват ниско, но след опит да се изтрие грешката се нормализират. Но грешката си остава. Супер! Тези фарове, Кирил, имат управление. Вижте какво се случва с него. Така. Янислав. Здравей, Крис. Какво е мнението си за 10-цилиндров агрегат? Ами, доста сме направили в годините и при двата, и при двата варианта, и при Файтон, и при Таурек. Здрав мотор е, помпа дюза система. Има си своите проблеми, особено когато ти се налага да смениш управление на турбини. Устаряла технология като цяло, не бих я препоръчал за някой, който иска съвременен автомобил. Така. Така. Привет отново. Какво е твоето мнение за употребявани автомобили Audi? Откъде според теб са най-читави? Ами, гледаме изключително много употребявани автомобили Audi при нас в нашия сервис. Не мога да дам конкретен и точен отговор от къде са най-читави. Обикновено търговците тук събират най-големите бокуци, най-ефтините бройки в дадените пазари, така че на всеки пазар има хубави коли, на всеки пазар има и лоши автомобили. Така че просто трябва да се гледа. Така. Георги, благодаря ти, Крис, за бързия отговор. За маховика на Golf 5 DSG. Преди да го сменя имаше тресене в много, много лек вариант. А сега след смяната по-често се усеща и повече. Може ли да е от съединителите? Най-вероятно проблема е бил в самите съединители. Това нещо се установява много, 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 много елементарно с подходящите знания и диагностичен тестер. Така. Велислав, много благодаря. Така. Галин. Колата е Golf 5. Нормално ли е за 15 000 км да долея 1 литър масло, което е оригинално на VAC групата Special Plus? Ами, не знам с кой мотор е този Golf 5, но има варианти, в които това е и нормално, и ненормално. Първото нещо, което бих препоръчал да се види,
е картерната вентилация на автомобил. С това нещо, с този въпрос, завършваме днешното Facebook предаване. Ще се видиме в следващия понеделник, точно в 20 часа. Ако пък имате препоръки, въпроси, нещо, което искате да се подобри в това предаване, освен да ме питате, Крис, откъде е, излъчваш лайфа. Излъчвам лайфа за всички, които им е интересно. Излъчвам лайфа си, лайфа от къщи. Така преценихме с екипа, защото първо, че е доста светло тук, второ, че е спокойно, така че общо взето лайфа е от вкъщи. Освен да ме питате откъде излъчвам лайфа, може да дадете препоръки, може да дадете мнения, съвети, нещо, което искате да се подобри. Аз пък от своя страна оставам отворен за всякакви коментари и въпроси от ваша страна. Надявам се да се видя с много от вас следващия понеделник, а пък на който иска на 16.02 може да се срещне наживо с мен. Отгоре може да чекне линка, там може да разбере повече подробности. Благодаря Кристиано Пълченски за поздравленията, благодаря Георги, благодаря Стоян. Лека вечер и на вас, лека вечер на всички. Както казах, може да се чекне линка. Съответно пък ще се радвам да се видя с повече хора от вас, за да си поговорим, за да си дадеме стойност, за да може да ви дам една различна гледна точка. Понякога, приятели, различната гледна точка е нещото, което може да промени не само живота ви, а нещо, което може да дигне бизнеса ви, нещо, което може да дигне средата ви и така нататък. Лека вечер, лека вечер на всички, така, благодаря, лека вечер, супер много. Напишете в коментарите дали ви е харесало и дали ви е бил полезен формата, дали е нещо, което си представяте и дали според вас има успех за напред и дали има смисъл да инвестираме с екипа в това нещо. Благодаря за вниманието и подкрепата, приятели, и до следващия понеделник. Една прекрасна и усмихната вечер от мен.